Здравейте! Позволете ми да изляза от речниковото значение на думата будители и да ви запозная с моята малка вселена, която наричам живот. Днес ще ви покажа частиците на моя микросвят, виновни да бъда това, което съм. Аз съм една черупка с красива душа, която има нужда от спокойствие, мир и себепознание. Всичко това постигам изповядвайки будизъм. Буда е учителят, който ни предава духовно учение, до което достигаш сам. Будизмът всъщност не е точно религия, а е по-скоро философия на живот. Будизма няма начало и край. Вместо това има безкрайен цикъл на раждане и смърт. Буда е моят духовен учител, който ме кара да се стремя към една нирвана. Но нека насоча вниманието ви към мястото, което буди идеите ми, намиращи бъдеще. Или по-скоро към хората, вложили времето, усилията и нервите си, за да изградят нас, учениците, в това, което сме. По български език повече от 20 години. Категорична е, че за тези високи резултати на учениците се крият много труд и екипна работа. Учителя е много важен в този цялостен процес на обучение, на възпитание. Ни направи ли ти впечатление композицията и намираш ли нещо особено? Благодарна съм на хората, събудили ме, дали ми знание и увереност в себе си. Аз мога, аз съм готова и ще се изправя пред света. Това са хората, повярвали в мен и дали ми тласък да следвам мечтите си, позволявайки ми да покоря върхове, за които съм вярвала, че не мога да изкача. Моите будители са и моите родители, моето семейство. Докъде щях да стигна в живота си без хората, които са ме възпитали и са дали един сериозен тласък на живота ми. Какво бих правила без подкрепата на приятелите си? Без хората, с които прекарвам огромна част от времето си. Споделям интересите и възгледите си. Хората, които ме разбират. Габи и другите ученици от екоклуба в гимназията се грижат за околната среда и напомнят, че Ето това тук съм аз, повярвала в себе си и изкачваща стълбичката на успеха. Благодарение на всеки един будител, всеки един, който е повярвал в мен, всеки един, който ме е събудил и ме е направил осъзнато същество. Благодаря ви за вниманието.